Днес ще преследвам Анди из картата на Fortnite с една единствена мисия – да го убия. Ще се превърна в неговия враг номер едно, а това видео свършва само тогава, когато елиминирам брат ми в Fortnite. Но има няколко важни правила. Анди и аз скачаме в двата най-далечни противоположни края на картата. Скачаме, не го знам той къде. Ето го, Анди, го виждам. Добре. Анди няма право да ме стреля и атакува. Ти имаш снайпер ли? Брат, аз моята игра без оръжие, на мен не ми трябва да оръжие срещу тебе, да не. Анди получава правото да ме атакува само ако оцелее до финалния кръг на зоната. Вече почва мене да ме паща страх, защото знам, че момента, в който Анди ще почне да ме пуца, наближава. Оле, търси, Анди, я имам! Не! Yes! Как направи такова нещо, бе? Всеки път, когато Анди ме убие, вие ще печелите 250 V-Bucks. Убивам го! Това ще умре. А накрая финалната събрана сума от V-Bucks отива за вас на giveaway. Дали не геймър, най-големия гейминг нуб ще успее да победи Andy Plays Games? Гледайте цялото видео, за да разберете и да разберете каква ще бъде финалната сума V-Bucks за giveaway. Преди да продължим с видеото обаче, имаме изненада за вас. Заедно с Анди и Крис направихме кратко филмче, което ще ви покажем след броени секунди. В него вдъхваме живота на първа глава от нашата нова трилогия Трите края на света, която вече официално може да поръчате на pre-order през сайта на Sunday Habit. Напомняме ви, че предварителните поръчки ще продължат до 3 декември. А всеки от вас, който поръча трите ни приключенски фентъзи романа, ще получи всяка книга лично подписана от нейния автор. Подарък плакат с дигитални автографи, изобразяващ финалната епична битка, бонус книгоразделител във формата на златен компас, а трилогията ще пристига и в специална илюстрирана кутия. А сега се надяваме този кратък филмов трейлър да ви хареса. Приятно гледане! Гръмотевична буря! Страшен късмет имаме! Веднъж ще излеземе в гората, е така, разходим его и веднага ще почне да трещи и да гърми. Бебате, нали ти от прогнозата казаха, че няма вали днеска? What the fuck, бебате, какво става, бебате? Момчета, изобщо не е на добре. Гората е възможно най-лошото място, на което може да бъдем, ако започна да падат светкавици. Добре, знаеш какво? Давайте се умитаме от тук възможно най-бързо, си бегаме в къщи, защото всеки момент че... Его! Какво става, човек? Давай, след него! Къде отидем, къде? Видя ли му на къде тръгна? Къде? Его изчезна. Ей там. О, Фарес, тия глупости, брат. Тия хора ригри са ти размътили мозъка като там. Давай да ходим си намериме кучето и просто се махаме от тук. Почваме! Ти с
скачаш в единия край на картата, аз скачам в другия и смъртоносната Fortnite криница може да започне. Скачам в пресът бар, както виждате сме двама, аз и Данката, не геймър. Скачаме, не го знам той къде. Ето Ланди, го виждам. Добре. Отивам в Pleasant Park и се надявам от Pleasant Park да излеза с най-якия лут, за да мога в финалните зони да го убия. Аз скачам на последната спирка и ще я да го открия и да го елиминирам. Скачаме тук в пустинята. Дай. Да. Аз нямам правото да строя, искаш ли така? Да, нямаш. Добре, нямам правото да строя, ама мога да използвам порта фърти и така нататък. Добре, аре, аз скачам в Paradise Palms. Нямам правото и да строя, което между другото от тази страна е добре, от тази страна не е добре, защото аз лично мисля, че имам сравнително добър aim, доста добър aim мисля, че имам. Моята кокошка идва, за да се оборудвам с най-яките оръжия и снайпери и каквото се сетите, и отивам да търса Анди. Право ще го смелям, разбирате. Той падна някъде около Lazy Links, някъде е тука падна. Така че не знам дали не е най-добра идея бързо да си намеря някакъв снайпер, да хвана една кола и да тръгна в тая посока. Идвам тук да не има снайпер. Има ли снайпер? О, това какво? О, това не е ли снайпер, бе? Yes! О, бъга! Зи, имам боги бомба, хора. Сега идвам ето тук да отджоба тази барака. О, миризливки! Прадни! Ще го бия с прадни, ще му пръдна в лицето и ще умре. О, RPG! Хора, имам базука! Имам базука, леле, дай, ти си дед! Бързо да взимам една кола и тръгвам. Не трябва да позволявам на Анди да се отдалечи. Взимай я тази кола. А, пусташто. Що не работят колите, бе? Чакайте, бе, защо? О, мага, това са, защото е OG Fortnite и май няма коли ли, бе? И аз как ще стигна до там, бе? Е, не. Играта си направи някакъв абсолютен майтап с мене. Пишете долу в коментарите дали ви кефи новия сезон на Fortnite. Кефи ли ви OG сезона, кефи ли ви Battle Pass-а. Също така, тук сме в клипа. Дай ма да си рекламирам. Ако искате да си купите нещо от Item Shop-а, Boys & Girls, използвайте Supporter Creator кода ми AndyPlaysGames с долни чертички. А не голф количка, бе? Не е голф количка. Трябва ми транспорт. Хора, в днешното видео ще видите как един не геймър ще победи Andy Plays Games. Това ще е най-големия срам за Анди. Двамата братя сме се събрали на една Fortnite карта и аз отивам да го унищожа. Да. Ще ни трябват може би много хилове. Да, и не е някакъв професионален играч. Затова едва ли ще ми трябват 15 000 видео оръжие. Може би ще ми трябва помпа и асалт райфл. И всичко друго са хилове според мен. Лилав тактикал шотгън! Хора, аз ви казвам, в Pleasant Park най-добрия лут. Пишете в коментарите коя ви е любимата локация. На мен ми е може би Pleasant Park. Или ето това малко гръче, ето тук. Ето го моето пиле, приятели. То отива на смъртоносна мисия. Зоната ще се свие всеки момент. Анди трябва да е в тази посока. Искам някакси тайно да го открия и да почна да го стрелям с снайпера преди той да ме е видял. Той дали вече си е намерил транспорт, бе, хора? Къде си, Анди? Анди, аз идвам с моята гневна разярена кокошка. Ще ми се обърне количката. Не! Преобърнах се. Мале, много съм зле. Аз не мога да карам. О, още една голф количка. Дали Анди е ползвал тази голф количка, бе? Дани, в момента според мен е скочил в Paradise Mall. Ето тук в Salty Springs, между другото, има един рифт. И мисля да взема този безкраен рифт и да се насоча към Paradise Mall. Ако там е зоната, де. Между другото, вчера, докато играх в Fortnite, ми се щупи мишката. В момента е в кофата и в момента използвам старата ми мишка на Logitech, която е огромна и хипер тежка. Чупаш тайгата и... Ооо, хънтинг райфл! Yes! Имаме снайпер! Хора, ще почна така да обикалям тук по ръба на зоната, защото според мен той се крие някъде по границата на разрешената зона в момента. Ще се огледам от високо. Слизам. Къде си, Анди? Ти пък услива кука! Къде си се скрил? Зоната се свива! Да не е отишъл към Tilted Towers, бе. Мале, трябва да го намеря възможно по-скоро, защото когато зоната се свие до нейния минимум, тогава Анди вече ще може да ме стреля. Което не трябва да се случи, защото ако той вече има правото да ме стреля, вероятно ще ме убие, защото е много по-добър от мене на Fortnite. Искам хора да намеря количка някъде. Дани, ти си мъртъв! Дори да можеш да строиш твоето умение, няма да се сравнят с моя мерник.
Шик, шик. О, синя помпа. Уф, Лилав тактика или синя помпа? Между другото ми се взема синята помпа. Тук някъде, ако не се лъжа, би трябва да има колички. Ето ги. Ето и количките. И сега се насочваме към Salty Springs и взимаме рифта. Нямам шофьорска книжка. Ето и синята къща. Тук би трябвало да има безкрайен рифт. А между другото, забелязвате ли Boys and Girls с каква лъжица и каква раница съм? Това, приятели, са фънис! Ако ви искате фънис, запишете се за нашия имейл списък в линка долу в описанието през сайта на funis.bg и когато имаме ново зареждане на фънис, вие ще бъдете първи уведомени. Това е адски трудно, бе! Абе, аз не мислех, че ще е толкова трудно, бе! Ура, аз въобще не мога намеря къде. Опа, ето я следващата зона. Това вече пространство, което виждате между бурята и следващата зона, е забранена зона, така че Анди, ако си там, трябва да се махаш. Буш! Оле, хора, ще бъда храст. Слагам веднага храста. И според мен да и няма как да види. Анди, къде си, бе? Некъде тук в шубраците ли си се скрил, бе? О! Мале, пребих се. Мале, само да го намера. Само да го намера, ще го изкърта. Дали Анди ме е видял от някъде вече, бе? Бурята започна да се свива. Ей, покажи се. Знам, че си някъде тук наблизо. Мишко, акула страхлива. Мале, скоро зоната ще стане супер малка и тогава Анди ще мога ме стреля. Отивам към Fatal Fields. Може би е натам. Отивам безкрайния риф. Отивам... Насам има пратка. Отивам към пратката. Бързо отворим пратката. Ако има чък-джък или нещо такова, ще бъде супер. Чък-джък. Я, има ли? Не, няма чък-джък. Има портафорт. Добре, това е много добре, защото аз не мога да строя. Сега ще дойда в Paradise Mall и ще видя дали Дани е лутвал. Хора, каква трябва да ми е стратегията тука? Как да го открия? То да не е станал храст, бе. Дали в момента е в някоя сграда или той като мен е така тича и просто бяга някъде да се крие. Мале, имам чувството, че ме вижда. Имам чувството, че той ме наблюдава от някъде, обаче аз не мога да го видя. Оп, там? Не. Там? Бре, как не мога да го намеря, бе? Абе, той да не ме следи отзад, бе. О, не! Хора, това мисля, че е последната зона, в която Анди няма да може да ме стреля и следващия път, като се свие, започваме да се бием. О, не, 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 не. Те, тук има втори буш, но дай не го намери, защото дай е много добър в криенето, защото той друго не мога да прави. Добре, зоната вече почва да става малка. И мисля да се скрия. Къде да хода, бе? Къде да хода, бе? Той е някъде тука. Къде си, бе? Той се е закопал някъде. Ей, Кашон, храст ли си, какъв си, бе? Вече почва мене да ме фаща страх, защото знам, че момента, в който Анди ще почне да ме пуца, наближава. Бате, накрая и аз ще фана да се скрия в една копа с едно и ще седе и ще го чакам. Покажи се! Аз съм се скрил, никой не ме вижда, че съм в сеното. Кажи се! Няма го! Ей! Това там не е ли такова, бе? Абе, не моля се, изстрелям отгоре с парашута ми и летейки да проверя възможно по-голяма територия. Хора, в фаталните полета да ходим, викам аз. В Fatal Fields мисля, че там ще е зоната. Хора, на 160 кръв съм между другото. Не знам сега как ще се кача ито там. Добре, мале. О! Ето хора, финална зона! Финална зона, вече ще трябва да почнем да можем да се стреляме. Така, качвам се горе. О, не, не, влезнах в бурята! А! Скаче! Скаче! Не, не! Какво направих? Пребих се! О, не, но съм тъп! Но съм тъп! О, не! Вече в следващата зона, приятели, почваме да се стреляме! Не пади, не умирай, не умирай, не пади, не умирай! О, не! Не мога да взема! А, май мога, май мога, май мога! Ей, така да скоча до нея! Не! Не мога да взема пръската! Е, не! Той сигурно, са като го познавам, е използвал цялото време, за да се наблъска с най-яките оръжия. Ето го, звъни ми, звъни ми. Анди! Да, ние идва финална зона! Да. И аз съм се запътил на там. Ето ни знай, в момента се чуваме. Брат, как не можах да те намеря преди да дойде последната зона, бе? Трябваше да те убия по-рано. Хубавото, което е това, е че аз имам ето това, което да и не знае, че го имам. Оф, не, бе, знам и аз, бе. И това е Game Changer. Ти си храст ли, бе? Анди е храст. Не, съм брат, не съм храст, бе. Анди е храст, 100% Анди е храст. Вече съм в зоната. О, не. Не мога да строя и това е ужасно. Не трябва да и да ме убие, не. Ако Тани ме убие, си изтривам канала. Ще те убия, бе, ще виж. Искам да видите хора какво намерих. Вижте какво намерих. Вижте какво намерих. Намерих бетонски сузели. Нали знаеш, че нямаш право да строиш, само ти напомня. Знам, знам. Сега те наблюдавам, Анди. Наблюдавам те много внимателно. Не, лъжеш. Лъжеш. Видях го. Видях го. Ето го. Буквално не си ме видял, брат. Къде е Тани? Къде е Анди?
Бате, страх ме, бе, много ме шубе, бе. Анди, трябва да влизаш в зоната, в следващата зона. В зоната съм, в зоната съм. Как си в зоната, верно ли си в зоната, бе? В зоната съм. О, не. Да, имам план, имам план, имам план. Къде си, бе, къде си, бе? Е, това е плана ми, е, това е плана ми, хора. Не, нещо ще стане. Моя зоната стана, омалка, къде е, Дани? Хора, нещо ще стане. Всеки момент нещо ще се... Къде си, бе? Той е храст! О, майко! Дани, ама ти мога да стрижи, бе, брат. Не мога. Мисля, аз наистина не мога просто. Оле, да се надявам! О! Не! Yes! Е, как направи такова нещо, бе? Е, не. Беги. Брат, само да кажа, лошото е, че аз имам само помпа и снайпер, а за снайпера нямам патрони. Кора! Той си построи крепост и ви казах, че е храст. Бях сигурен, че е храст това. Ето какво ще направим сега. Е така. Какво ще направиш, бе? Хора, построих втора крепост върху крепостта ми. What? Къде е, Дани? Как си построил втора крепост, бе? Човек, той си скри зад хълма! Анди, ще те убия. Не, няма, имам план. Ама нямаш право на такива крепости срещу мене, бе! Е, аз ги използвах и без това вече. Сега ще дойда тук. О! Не! Yes! Оцелих го! Първа капка кръв! Имам план, айде! Не! Yes! Къде си? О, не. Опа! За малко го се... Лад. Той е позиплайна. Ела ми, Дани. Първо, той е позиплайна, той е позиплайна. Ужас! Трахов золото! Той е на зиплайна. Умри, бе! Не! Няма патрон, че се прия! Дай, какво правиш, бе, брат? Това си зле! Аре, бе! Опет! Минус 5 кръв, бе! Къде са затлъската? Ай, умри, бе! Дайте ми гранатите! Ела! Убивам го! Мале много зле! Дай ще умре! Дай, какво правиш, бе, брат? Ще те убия! Не! Дай, какво си толкова зле на играта, бе, братле? Няма, човек! Взех му 82 кръв! Дани, но си слаб! Бате, стига! Нема, значи докато не те убия видеото, няма да свърши. Давай пак! Бате, как може такова нещо, бе? Как не мога целя? Да извикаме ли го от пешо, бате? Той е много слаб. Аре цъкай плей, защото съм ти набрал, бе. Цъкнах, хайде. Тая беше просто за загрявка, бе. Хора, днес не геймър ще убие Andy Plays Games. Това ви го гарантирам. Така че гледайте видеото до края. Аре, бе, то трябваше да скочи. Скачам. Скочи мръсната кула, скочи. Хора и Дани, да знаете, че аз в момента си взимам фънис. Я ми дай на мене, бе, аз си... Не! Не, нема да ядеш само ти фънис, бе, бастун! Много вкусно! Скачам! Не знам къде е скочил Дани. Ако е скочил в Lazy Links, там има голф колишки, бой си дърз. Този път имам различна стратегия. Къде е голф игрището, бе? Ето го голф игрището. Са трябва, възможно най-бързо, ето ка от голф игрището да взема една голф количка. Ето голф количка. И отивам точно в Paradise Palms, където Анди кацна. По най-бързия начин. Реално, ако е скочил в Lazy Links и вземе голф количка, то цим пак ще се опита да дойде при мене. Хора, знаете ли какво? Хора, аз имам план. Приятели, аз ще играя без оръжия. Ще се опитам да убия Дани с голф количка. Ще седа само единствено в голф количка и ще го убия с голф количка. С голф количка ще го убия. Казвам ви, няма да взема едно оръжие. Просто трябва по възможно най-бързия начин, преди да се е махнал оттам, преди да си е сменил локацията, трябва да стигна до него. И по път, ако мога нека да си намеря и оръжия, ще е супер. Мале, вижте ми зърнената закуска на скина. Е, тук е до мене, ето е зърнената закуска. Много вкусно. Вече сме на по-малко от 1000 метра. Доближавам се с пълна скорост към Анди. Според мен той няма все още голф количка, не е намерил. Аз ви казвам, сега ще го убия. Значи това е играта, в която аз ще елиминирам Анди. Знаете ли какво? Не ми трябва хилове. Толкова съм конфидент. Просто взимам количката и отивам да го убия. И без това вече трябва хубаво в зоната. Айде, отивам да го убия просто. Взимам количката и отивам да го убия, това е атака. Идвам да те унищожа! О, ето го на мен! Ихо! Омага! Казах ви, че това е най-добрата стратегия! Че, това е тази количка за... Ау! Дай е зад мен! Какво? Не, мате, не имам оръжие! Как може? Защо не си взех оръжие, бе? Окей. Аз се прибих! Отивам към South East Springs. От някъде трябва да взема оръжие, трябва ми чест. Дай е зад мен! Аз как да го сгаса и нямам оръжие! Хора, няма как да го убия без оръжие, в момента просто го преследвам. О не, бягай. Yes!
Падна, ще го сгаза! Не! Ето го, Дани е слаб! Бързо! Айде! Мини! Не мога да мина! Хора, слагам си буш. Къде? Добре, знам вътре! Аз влизам! Не! Той иска с количката му убия, защо? Не, изгуби го! Не! Хора, той изчезна. Помага, аз съм най-слабия. Анди изчезна. Разхожда се с количката го, Бендера. Той изчезна. О, чувам го! Лети! Чувам го някъде лети. Касна. Омага, дай много се. Хора, дай не знай къде съм. Хора. Омага, дай не знай къде съм! Дай, вижте го! Дай, какво правиш? Не. Заболяха ме очите да го следя! Дай е просто направен от играта, брат! Дай е NPC, дай е AI! Мамка му и прасе! О, излезе! Омага, той изобщо не знае къде съм! Не мога да повярвам, че го изгубих. Хора, той не знае къде съм! Сега ще му взема количката и ще го скъсна! О! Той ми открадна количката! Не! Стрели! Тук е! Анди ме сгази, ма нямаш право, бе! Хора, аз го сгазих! Абе, какво направи, нямаш право да ме газиш, бе! Как така нямам право да газа? Нямаш право, бе! Между другото, през цялото време те гледах, бях на 5 метра от тебе, аз бях храст, бе, брат! Кога станах храст, бе? Влезнах вътре с гол в количката от къщата, почнах да трошим всичко и ще да те сгаза, бе! Брат, дай, ти си такова NPC, брат, ти си направил от играта, брат! Ба, ти тъпото, бе, брат! Значи, за първи път имах правилна стратегия и не си бях взел оръжия и не можах да почна да те стрелям! Моята стратегия беше да те сгаза, бе, брат! Ма ти нямаш право да ме стреляш и да ме газиш и да ме убиваш, преди да стигнаме най-малката зона, бе, бастун. Еми аз сега мисля, че само за стрелянето това. Дай пак. Аз ще ям фъниш. Не, аз ще си взема зърнена закуска. Аз тук да не съм някакъв тъпун ярмата да седим без зърнена закуска. Сега вече нямаш шанс. Нямаш шанс, защото вече съм с Crazy Choco, брат. Е, сега ще се зареда. Ето, приятели. И... Айде! Ти разбираш ли, че мога да ям сутрин, обед, вечер, само фъниш, брат. Ако искате да се добри като мен, използвайте support creator код Andy Plays Games в item shop-а. Вижте колко яки скинове има в момента. Анди, добре, ти скачаш на 3, 2, 1, скачай! Заедно с мене! Какво? Къде? Скачаме двамата, Анди! Не! Качаме двамата! Къде си, бе? Бата, аз го изгубих, бе. Хора, аз го затрих. Да, е много си зле, брат. Чао! Къде си ти, бе? Къде отиде, бе? Просто си пуснах парашут. Не. Не, аз го загубих. Аз пак го загубих. Чао, Дани! Хора, къде изчезна, бе? Ти, абе, къде изчезна пак, бе? То, Дани, голям смешник. Не. Дай, ти си смешка. Добре, хора, това не е реално. В смисъл, сега, кажете ми, това реално ли? Скочихме на едно и също място и той изчезна. Да, дай, не можеш да бе. Ама не бе, не е окей, това не е окей. Абсолютно окей, брат. Перфектно е даже. Хора, аз ще го намеря и ще го тролвам. Хора, ще го убия с това. Омага, хора, ще го убия с това. Няма използвам оръжие тази игра. О, не. Просто ще го засрама, ще да бъде посмешище. Не. Къде се криеш ти, бе? Извън зоната ли си се скрил, бе? Не съм се скрил извън зоната, аз къде знам къде ще е зоната. Ей, сега като си вземем оръжие, бати, ще те изкъртим. Дай, кихи. Смяжи обществото, брат. Отивам да лета, отивам си взема и количка. Отиваш да си вземеш количка? Ето, намерих си количката. Къде, бе? Къде си, бе? Хора, той е тука. Той е на голф игрището. Ето го, ето там. Дани седи и обикара с неговата количка. Аз си взех вече моите и си потеглям. Не. Чао, брат! Не. Ай, хора, защо Дани е бот създаден от играта, бе, брат? Дани е AI. Я не ме обиждай, бе, смутаняк. Хора, това е доказателство, че изкуственият интелект не е опасен. Абе, мокни, бе.
Е, сакат те набарам. Аде, аз буквално просто обикалям в кръг, брат. Какъв кръг обикаляш, бе? Не, аз просто си обикалям и това е. Аз просто си чилвам, аз сега се разхождам из мапа на тур. Хора, между другото има една много добра идея. И сега ще я направя. Няма да ви я казвам, искам да видите каква е. Сега ще разберете каква ми е идеята. Добре, как мога да скочим на едно и също място и да го загуба? Това трябва да съм страшен кретен. Хора, гледайте сега. Прати, сега сме ето тук, на вашето добре познато Soul Disprings. Ще дойдем ето тук, при нашия приятел Портала. О, не. Перфектно! Намерих още много добро нещо. Много добре. Аре. Анди, къде си, бе? Изстреля се във въздуха ли се изстреля? От някакъв портал ли се изстреля? Ай, ти къде си, брат? Ти се изстреля във въздуха, знам аз. Не знам за какво говориш, брат. Летиш! Не, е вярно, бе! Чу го, как лети това нека е над мене. Е, така си ме чул, бе, брат. Хора, чу го. Окей, дай. Чул го, тука е, лети някъде. Не знам за какво говориш. Ето, аз тука си седа и си гледам през микроскопа. Без какъв микроскоп, бе? Ти имаш снайпер ли? Брат, аз съм играл без оръжие, на мен не ми трябва оръжие срещу тебе, дай. Ето го! Той е храст! Помага! Сгази го! Не си, брат, аз се мятам, брат. Не! Аре, бе, брат, че го сгаза! Здрасти, Дани! Чао, брат! Чао, Дани! Взех ти кулачката! Гнил храст, брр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 рr Унищожих количката без диск. Как е възможно? А, ето го, Дани е горе. Не съм горе. Не, брат, изобщо не си. Чайте, аз ще отида да го навеста. Ще отида при Дани. Опа. Не мога, брат, слаб си, брат, как ще го обясня? Клей. Не. Не, брат, няма му отсидеш как ще го обясня. Оу! Не. Как се смея като кон? Идваме тук така. Хора, гледайте. Здравей, Дани! Къде си, бе? Здравей, Дани! Къде си, бе? Не! Това приме! Що танцувам? Що танцувам, бе, бастун? Дай, много си зле. Вижте го, това за къде се намира! Къде отиде, бе? Къде изчезна, бе, бастуне? А, то още горе. Не! То ме изстреля от скалата и умрех. Бате, не! Мале, ужас! Ти разбираш за това? Не мога, брат. Брат, нереално. Дай, аз не знам как да го направим по-лесно за теб, брат. Ти просто си много жената, я. Пак. Но какво пак, бе, брат? Пак. Е, това е. Е, сега. Усещам го. Ела ми, бе! Как е на скокошка? Ела тук, бе! Мизерниха! Ще убия, бе! Къде си е то? А, той е горе. Матко! Много е зле! Върни се! Дай да го при теб ми обясниш. Що е толкова зле, Дани? Бате, каква е тази дебела акула преяла, бе? Бах ти шишкавата акула, бе! Дани, какъв е тоя упържен феникс, бе, Дани? Върни се, не ми обръщай гръб! Аз ти му се измъкна, аз имам план. Аз сега отново ще избягам на Дани. Бате, не ми обръщай гръб, ей, ще дойда, ще те накълва по газа, бе. Ей, сега ще видиш ти, бе. Сега ще видиш откъде изгрява слънцето, моето момче. Ей, ся, брат. Чао, брат. Къде си, бе? Чао, брат. Къде отиде, бе? Чао, Дани. Къде ще зна пак? Взимам портал, брат. Не. Какво? Чао! Не, какво? Юху! Къде си, бе? Вече съм Paradise Mode, Дани. Видях го. Не можеш. Аз я съм неподвижен, той няма оцели. Аз съм неподвижен буквално. Оцели! Уау! Браво! О, не! Мамка му, нямам патрони! Дай, какво е толкова зле, бе, брат? Ей, луд съм, бате. Намерих си бидон, приятели. Дай, ти просто май не можеш да разбереш, не си направен за тази игра, брат. Не, ти сега ще видиш аз за какво съм направен. Ти къде си, бе? Играя си с някакви палачинки и стрелвам едни палачинки. Какво? Какво говориш, бе, брат? Какви палачинки, бе? Не знам, изстрелях някакви палачинки. Анди, ти къде си, бе? Ти къде си, Дани? Къде си искам? Фиу!
Аз те чувам някъде. О! Не. Фиу! Дай, какво? Мале! Ужасен си! Абе, лата, аз верно съм сляп, бе! Много си зле! Аз се мога оцеля! Много си зле, бе! Оп, не! Ей, върни се! Това е най-добрият ми шанс до сега. Де, няма да ми се изплъзнеш този път. Къде изчезна, бе? Това пак изчезна некъде, бе. Къде изчезна, ей? А, то пак е храст. Хоранди изчезна. Аз в тея се качил. Омага, той от тук ли се е скачил? Къде, бе? Дай, какво говориш, бе? Абе, ти си се качил на от губите. Не съм там, бе, брат. Добре, къде отида, бе? What? Хора, това е просто много забавно, наистина. Остава, бе, то ме стреля с ракети от някъде, май. Да, бе! Не съм аз това. Къде си? Покажи се. Абе, не съм аз това, бе, брат. Е, сега, бе. Не съм тук аз! Абе, знам, че си тук, бе. Брат, не съм. Къде си, бе? Покажи се, нали си много силен, бе? Ами да? Аре, бе, слабак, страх ли те от мене, а? Страх те от мене, знам аз. Дай, ма ти не знаеш къде се мираш, бе, брат. Абе, само знам, че те е страх от мене. Не, бе! Оп! Не! Не! То пак избега! Бре, как е възможно? Ами! Аре, бе, защо? Не, защо съм си заредил патроните, бе, патите, пак. Опа! Е, нямаш право да строиш! Без искам! Нямаш право да строиш, че имам храст! Без искам! Слизай долу! Не! Мизерник, слизай! Ма ти мога да строиш, защо не строиш? Защото не мога. Какво че не можеш, бе, брат? Не мога, не знам къде се строи. Дай, го лапиш, бе, какво? Абе, къде си ти, бе? Брат, моля се, брат. Покажи се, че ще ти из... Дай, вземи бандаж, брат. Ето, заповедай. Заповедай, брат. Брат, сила ме замеря с лепенки, бе. Ето ще, брат. Не бъди тъжен, брат. Маранди. Брат, стига, бе! Оцелих го. Йоху! Фааа! Ооо, дай! Мети ми гранатомета! Еми не мога, ти ще му убиеш. Няма. Пърли ми го! Йес! Измами го! Не мога повярвам, че умрях от Дани. Аз изтривам си канала. Анди, мисля, че трябва да си изтриеш и акаунта в Fortnite и канала, да, и всичко. Всичко отдам ги на giveaway, двете. Ти току-що беше победен от NeGamer, мате. Аз те убих в Fortnite. И аз не мога повярвам. А вие може да се абонирате за канала с камбанката. Поръчайте си новата ни трилогия в трите края на света. И разбира се, не забравяйте си хапвате Funnies. Най-готината зърнена закуска. Чао!